Като казвате живота да бъде възроден, ние продължаваме тази тема, тъкмо за инициативата Сърцето на Люлин, чрез следващия репортаж. Трансформатори и Компот колектив са се заели с задачата да облагородят всички части на района в Люлин. В здравно-социалния център за обществено развитие в квартал Факултета деца и майки имат възможност да получават образование и да се включват в културни инициативи. Вижте как. Тук се предлагат услуги, които се свързват с работа с родителите, с жените, когато са бремени още, след това младите семейства на деца от 0 до 3 години, след това директна работа с децата на 4 и 5 години за подготовка за стъпване в училище, така че те да имат равен шанс за да успеят в образователната система. И също така юношеството. И нещо, което е специален успех на този център е, че грижата за развитието, културното и образователното започва тук от най-ранна възраст. Осъзнава се, че е важно да се започне от най-ранна възраст, че това е гаранция за по-нататъчният успех. Децата имат отношение към културата. Вие знаете, че и музиката, и танца е нещо, което те са близки, но е много важно да има възможности да се разширят хоризонтите. Много е емоционална работата с децата, защото те се отдават на възрастните с пълно доверие и е страхотно удоволствие да се танцува с тях. Това е пълна свобода на тялото, на енергията. Ние не говорим на един език, нямаме обща култура, нито живот, но въпреки това има една хармония между нас, все едно се познаваме от години. Аз идвам от Франция, но съм гражданка на света. Не принадлежа на страна, не ме ограничават граници и не се чувствам различна от децата. Ние сме еднакви с ръце и крака и без значение откъде идваме или къде отиваме, принадлежим на един свят. Моята мечта, откакто познавам тези деца в затруднено положение, е да им дам шанс, защото се казва, че хаосът в душата формира артиста. И когато техният път е толкова труден, те вече имат първата стъпка, имат присъствие на сцената на живота и на артистичната сцена. Хората като тях нямат възможност да стигнат до конкурсите, защото никой не мисли за тях. И аз бих искала да ги обуча да станат професионални танцори или поне да получат стабилни знания. Ние видяхме допълнителни много добри възможности за включване на нашите дейности в широката платформа на кандидатурата на София за столица на културата. Благодарение на дейностите, които ще се случват тук в квартал Факултета, тази територия ще бъде също част от столицата, където ще се случват културни събития. Присъединяването на ромската общност към тези събития ще внесе наистина тези багри и колорит, тази емоционалност, топлина и ентусиазъм, с който могат да участват хората, които живеят тук.